Здравейте! Изключително ми е приятно. Днес реших да направя това видео, понеже доста хора ме потърсиха и от въпросите, които ми зададаха, аз останах с впечатлението, че много от вас до момента не са работили матрица и не знаят точно как тя функционира и как се развива. Нека преди да започнем конкретно за матриците на Ethereum Pro, да кажа общо за проектите в Powerhouse Network. Както знаете, те са няколко. Нека започнем с Powerhouse Feeder. Той е един пасивен проект, $7 еднократно. Да, също е матрица, всъщност сбор между матрица и сайклър, но се запълва автоматично от компанията. Тоест, дори ние да регистрираме хора, моите директно регистрирани не идват под мен, а помагат на някой да запълни своята матрица. Във всеки един момент, когато аз затворя позиция, имам нови позиции, системата ми дава нови позиции, които също помагат на всички хора от екипа. Но пък и в случай, че някой си заплати членството в Powerhouse RevShare, срещу това членство получава също така позиция и в фидера и помага на новите членове. От това, което изброих до момента, можем да извадим заключението, че Powerhouse Feeder е един напълно пасивен проект. Да, матрица, но тя е форсирана от компанията и се запълва благодарение на усилията на всички хора в компанията. Следващия проект е Powerhouse RevShare. Той също може да се каже, че е на 100% пасивен проект. Знаете, там си закупувате пакети и имате дневни начисления на база тези пакети, гледайки по 10 реклами на ден. Така че между 1 и 3% всеки ден вие получавате напълно пасивно, без да каните хора и без да регистрирате никого. И виждате тези начисления в своите офиси. Вече преминахме два от проектите. Всъщност, третият напълно пасивен проект в Powerhouse Network все още не е стартирал. Очакваме го с нетърпение. Да, разбира се, става въпрос за майнинга. Майнинга, по информация от Даран, ще стартира на pre-launch съвсем скоро, може би дори края на тази, може би следващата седмица. Но пък реално всичко ще започне около 10 юли. Така че бъдете търпеливи, още малко време, 10 дни ще изчакаме. Може да ни изненадат приятно, естествено, и да започнем по-рано. Но целта ми, за споменавам всички тези проекти, за да направите много ясно разликата. Кой проект е пасивен? До момента изброих Powerhouse Feeder, също така Powerhouse RevShare и майнинга в Ethereum Pro. Това са трите проекта, за които спокойно можем да кажем, че са пасивни. Всички останали проекти в Powerhouse Network не са пасивни. Имайте го предвид, това е важно. Важно е да направите разликата, особено тези от вас, които до момента не са се занимавали с такъв тип бизнес. Това означава, че проектите в Ethereum Pro, тези, които стартираха до момента, трите матрици, не са пасивни. И всъщност ние никога не сме ги промотирали по този начин. Всъщност не сме казвали никъде, че са пасивни и всички вие трябва да бъдете наясно с това и новите хора също трябва да бъдат наясно с това. В една матрица никой никога не може да ви гарантира печалба, ако вие не работите, когато тя е форсирана от спонсорската линия. Да, можем да предполагаме, знаейки кой ни е спонсора, човека, който ни е поканил, кой е неговия спонсор, кои са хората в екипа и как работят те, дали са силни мрежовици или дали работят силно. Можем да предполагаме, че ще получим spillover,
но всъщност никой никога със сигурност не може да ви каже кога това ще се случи. Така че ние сме длъжни да го споменем като възможност, защото премълчавайки този факт, че има спиловър в една матрица, всъщност ние не предоставяме една на 100% точна информация на новите хора, защото вече имаме достатъчно примери, когато хора са се записали, заели със своята позиция, не са регистрирали абсолютно никого и благодарение на това, че са попаднали под силни лидери, които са работили отгоре от спонсорската линия, имат хора подредени след тях и съответно са спечелили. Така че да, имаме този вариант. Няма как да не го кажем, защото що се отнася до матрица, имайте предвид, че аз имам доста богат опит, работила съм доста матрици, уверявам ви. Всяка матрица, както и всяка друга система, естествено, има както силни, така и слаби страни. Важно е ние да се възползваме от слабите страни, всъщност от силните страни и да избегнем слабите, да компенсираме слабите, знайки кои са те. Така че това видео е направено именно с тази цел да ви обясня много подробно какво представлява една матрица, как се запълва една матрица, как се печели в една матрица, това, което е особено важно. За да можете да сте наясно и вие да си направите собствен план, собствена преценка, как да се развивате от тук нататък. Така че, нека да започнем с матриците в Ethereum Pro. Първо ще ви кажа, не се притеснявайте, нямате никакъв повод за притеснение, дори и до момента да не сте спечелили абсолютно нищо. Проектите са дългосрочни и всъщност това, че ние можем да покажем такива големи суми, изплатени като комисионни още на втория ден, това не е правило. Това е едно абсолютно изключение, защото, верявам ви, почти няма компания, в която това да ви се случи. Това просто е невъзможно да се случи другаде. Така че не се притеснявайте, че има хора, включително и аз, които показват големи комисионни, а вие все още не сте спечелили. Напротив, най-нормалното нещо е, присъединявайки се към една матрица, първоначално да нямате бонуси. Това е нормалното, другото е изключението. Но на какво се дължи и защо някои хора стартираха с силни бонуси? Всъщност, както знаете, ние имаме контакт с собствениците, особено с Дарън Брадбъри, той е и в чата, може би много от вас са в общия чат, нека всеки, който не присъства, се присъедини, за да имате директен контакт с собственика, естествено и да имате възможност да задавате своите въпроси. Но знаете, че ние знаем за този проект, имаме информацията за този проект дълго преди самия старт. Може би месец, може дори и повече. Ние започнахме да промотираме този проект много отдавна. Но благодарение на това, че системите са свързани, всъщност знаете, Powerhouse Feeder е свързан с Marketing Powerhouse и е свързан с Ethereum Pro, също така и Powerhouse RevShare. Всички проекти са свързани. Имайте предвид, че аз започнах да развивам Powerhouse Feeder още в началото на март месец. Това колко прави? Март, април, май и юни. 4 пълни месеца аз работя. И всъщност всеки, който е записан директно към мен в Powerhouse Feeder или в Marketing Powerhouse, той директно идва като мой, директно регистриран и в Ethereum Pro проекта. Тоест аз имам една стабилна, солидна подготовка от 4 месеца. Имам предварителна работа, която аз вече съм свършила. Много от вас не са успели да го направят, защото просто сте се присъединили по-късно и дори не сте започнали. Така че резултатите, които аз показвам,
те са плод на 4 месеца работа. Нищо, че аз съм ги получила в рамките на 48 часа или 24 часа. Това всъщност няма много голямо значение. Аз съм работила за тези резултати 4 месеца. Също така, същото се отнася и за колегите, защото има хора, които стартираха доста рано, започнаха да промотират. Те в момента имат хора, които са проявили интерес към проекта, водени са предварителни разговори и при тях нещата могат да се случат доста бързо, защото всички ние, които сме спечелили до момента, имаме директно регистрирани. Имайте го предвид това нещо. Нашите директно регистрирани идват задължително в нашата матрица. Няма те къде другаде да отидат, защото матрицата е форсирана, както казах, от спонсорската линия. В момента, в който аз регистрирам човек, той идва директно под мен. Следващия се подрежда на втората позиция, следващия на третата, четвърта, пета, шеста и така се подреждат по реда на присъединяване. Аз дори съм ви подготвила едни картинки на матрица, след малко ще ви ги покажа, защото тук в офиса е малко трудно да се ориентирате, затова съм си нарисувала специално матриците, ще ви ги покажа, за да добиете по-ясна представа. Но мисля, че бях достатъчно ясна в това, което казах до тук. Въобще не трябва да се притеснявате, нямате никакво основание за притеснение, ако все още не сте спечелили, защото всъщност ние сме на третия ден от старта на проекта. И всъщност в една матрица би трябвало да сте доволни, ако имате възможност да сте спечелили на края на първия месец, дори и на втория, на третия. Една матрица винаги е дългосрочен проект. Нещата не се случват много бързо. В матрицата не са чак толкова бързи нещата, но пък никъде не са, уверявам ви. Специално за този проект много бързо се развиваме. Другото, което е благоприятна предпоставка за всички вас. Вие сте в началото на този проект и вие сте в началото на тази матрица. Представете си една огромна матрица с хиляди, стотици хиляди членове. И си представете къде е вашата позиция. Дали ще бъде на втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети ред. Вие сте много близо до началото. И има огромен шанс вашата матрица да бъде напълнена, дори директно без вие да сте работили. Просто ако ставаше въпрос за матрица, която е от доста дълго време, където нямаме идея нашата спонсорска линия, какво ще прави, не знаем кой ни е спонсора, не ги познаваме хората, които са нагоре, тогава вече въпросителните са много, доста много. И всъщност не можем категорично да преценим дали е добре да се присъединим. Но тук аз съм напълно убедена, че всеки един от вас, който се е присъединил сега и който ще се присъедини в близките няколко месеца, дори половин година, дори една година, ще остане изключително доволен, защото ние сега започваме. Над всички вас има лидери, големи лидери, които промотират неуморно, ще продължат да го правят. Имайте предвид, че няма как лидерите да спрат да работят, така че рано или късно хора, техни директно регистрирани, ще дойдат и ще се подредат след вас в матрицата. Уверявам ви, че вашите позиции, на всички вас, нека никой от вас не си мисли, че е закъснял, да кажем, защото е платил 10 минути по-късно или 24 часа по-късно, защото това просто е смешно, наистина, не си го мислете в никакъв случай. Хората, които знаят за какво става въпрос, знаят, че вие сте много рано в този проект. Но дори и да нямате резултати веднага, просто това въобще не трябва да ви притеснява. Както казах, много трудно идват резултатите веднага. Много по-често резултатите идват след време. Пък другото, което е важно. Всъщност, единствената слабост на матрицата
Всъщност това е лошо за силните рекрутери, за силните лидери, но е добре за всички останали. В матрицата, матричният бонус преразпределя средствата на всички членове, т.е. получават всички, без значение кой колко работа е свършил. Естествено, тези, които работят, получават и допълнителни стимулиращи бонуси, а това са директния бонус и матчинг бонуса. Те не са за подценяване, но матричният бонус в Ethereum Pro е огромен. Имайте го предвид. Убедена съм, че няма да срещнете никоя друга матрица с толкова огромен матричен бонус. Тоест, ако вие се притеснявате да промотирате, да каните хора и да регистрирате хора, ако вие се плашите от директни продажби, това е единствената матрица, където имате шанс да печелите. Защото в другите шансовете ви ще клонят към нула. Другото, което е важно, особено месечната матрица. Ще обърнем специално внимание на месечната матрица, защото тя гарантира ни доста добри, стабилни, месечни, редовни приходи, които не са никак малки. Така че ще обърнем внимание на месечната матрица. Знаете, $8 е първата, 16, 32 и 64 последната. Всеки може да прецени коя от тях да закупи, но естествено трябва да започнете от първата, от тази с $8 и след това да преминавате нагоре. Но вземете това решение внимателно. Ако имате някакви колебания или въпроси, се консултирайте с някой, който има повече опит от вас. Така че това е относно закупуването на матриците, но тази от 8 съвсем спокойно можете да я закупите. Пълни се доста бързо, има много голям интерес, все пак $8 не са много, а потенциала за печалба е доста голям. Така че ние сме в началото, но другата благоприятна предпоставка е, че това е двойна матрица. Някои наричат бинарна матрица, защото на първи ред имаме две позиции. Ето сега ще ви покажа. Нека да настроя камерата, да виждате по-добре. Ето така. Това е месечната матрица. Надявам се, че успявате да видите добре. Просто не съм си подготвила файлове на компютъра. Понеже в офиса нещата ни изглеждат по по-различен начин и съм убедена, че не можете да добиете реална представа, затова си направих труда да го нарисувам. Една позиция горе, 2 отдолу на първо ниво, 4 на второ, 8 на трето, 16 на четвърто и така продължавате да умножавате по 2 до 10 ниво, защото матрицата е 2 по 10. Това означава 2 позиции ширина, 10 реда дълбочина. Това означава 2 по 10. Както виждате, ето ги 4-те матрици, 8, 16, 32 и 64. Всеки от вас може сам да прецени коя да закупи. Лично аз препоръчвам 8 задължително, пълни се бързо. Също така и 16 и 16 върви добре. Вече за 32 помислете сериозно, защото сумата не е малка, а това е на месечна база. Така че който чувства, че има сили, който ще изгражда сериозно екип и ще работи и промотира сериозно, спокойно може да я вземе. Останалите може би трябва да изчакат, за да започнат да печелят от другите матрици и тогава с печалбата вече да имат възможност да покриват и тази. Това е месечната матрица всъщност. Ето ги нещата и тук в офиса. Предполагам, че виждате офиса. Показах ви ги нарисувани. Как ще обърнем внимание на това? Ето, 2 позиции на първи ред, 4 на втори, 8 на трети,
16 на 4. Виждате, моите позиции до тук са запълнени. Няма място на тези редове и няма как някой да дойде на тези редове. В момента аз, ако регистрирам някой мой директен, всъщност доста от моите директни все още не са платили, така че ще видим кой ще е от първите. Ако регистрирам директен, той ще дойде на този ред. На този ред в момента, един въпрос сега веднага да ви задам една задачка. Колко свободни позиции има на този ред в момента? Оставям ви го за домашно и ще очаквам вашите коментари под видеото. Това е задачката за домашно. От моите обяснения за матрицата, колко свободни позиции има тук на този пети ред в момента. Нека да продължим нататък. Ето виждате, има хора и на 9-то ниво. Само на 10-то все още ми стои 0, но се надявам тези на 9-то да бъдат по-активни и да промотират. Какво означава това, което ви показах? Виждате, 2 позиции наред. Всеки има 2 позиции. Но сега, аз имам 20 директни. До момента 20 директни. Виждате, че продължавам да промотирам. Какъв е ефекта от това, че аз продължавам да работя, имам толкова много директни, аз на кого помагам? Отговора ще ви го дам веднага, вие и сами мисля, че вече можете да си отговорите. Помагам на всички вас. Защото нека да предположим, че някои от вас са на тези мои позиции, да кажем 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 човека аз ги имам. След това имам още 8, което прави 14, т.е. и следващия ред ми е пълен. Така че следващите къде отиват? Под тези, които вече са се регистрирали. Т.е. вие преди да сте започнали да работите, вие имате подредени след вас хора. Но много зависи кой къде е попаднал в матрицата. Защото ние това няма как да го знаем предварително. Много зависи кой е над вас, не само директния спонсор, а кой се е случил над вас в матрицата. Ако този човек е активен, уверявам ви, вие сте късметли и ще бъдете много доволни. Ако този човек не е чак толкова активен, мисля, че вие трябва да му помогнете също. Но моя съвет е към всички, без значение дали има подредени хора след вас или няма, помогнете на колегите. Матрицата я пълним заедно, защото виждате, аз регистрирам хора, аз намирам хора, но ние с вас разделяме бонуса. Всъщност работата съм е свършила вие получавате бонуси, защото вие получавате матричен бонус от всеки човек, който е попаднал след вас. Да, аз получавам директния, получавам и матчинга, получавам и матричния, но и много от вас получават също матричен. В момента, в който аз регистрирам сега човек на 5 ред, най-малко 10 човека нагоре ще получат матричен бонус, а тези матрични бонуси не са никак малки. Така че имайте го предвид. Но колкото по-бързо работим всички, толкова по-добре за целия екип, толкова повече ще печелим всички. Това е основното, което искам да разберете днес. Никога една матрица не е на 100% пасивен проект. Да, имаме spillover, имаме и spill-under. Spill-under какво означава? Когато след вас са попаднали хора от матрицата, да кажем имате 1, 2, 3 и те започнат да работят. Тези хора, които са вече във вашата матрица, те започнат да работят и регистрират хора. Всички тези хора са във вашата матрица и вие печелите. Така че това е spill-under. Имаме spillover, имаме spill-under. Нямаме изрично условие да имаме директно регистрирани, за да получим матричен бонус. Имайте го предвид. Дори и да нямате нито един директно регистриран, вие имате право да получите матричен бонус. Но не е желателно да не бъдете активни и да останете пасивни без да промотирате, защото така не знаем кога вие ще започнете да печелите. Може и да е още днес, може и да е след 1 месец, и след 2 месеца, и след половин година. Защото представете си, ако в една цяла линия, спонсорска линия, са подредени хора, които са пасивни.
Да кажем, ето тук единият човек не работи, но и този над него не работи. И следващия над него не работи. Доста лоша ситуация се получи, но все пак целта ми е да ви обясня най-лошия възможен сценарий. Така че и този не работи, и този не работи, и този не работи, и този също. Какво става? Как ще се случи някой да дойде под него? Ами няма как. Така че не хитрувайте, бъдете активни всички, защото ако вие не работите, нямате гаранция, че и останалите ще работят. Защото представете си сега, този тук не работи. Не работи за момента, изчаква, регистрира се, взел си е позицията, но изчаква. Но представете си, този под него започне да работи. Силно, промотира, регистрира. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Какво ще си каже? Този отгоре ще си каже: вау, нещата ми се случат много добре. Аз искам да го работя това, искам да го развивам това, искам да поканя и други хора, защото аз вече печеля и искам и моите приятели да печелят, и моите познати, и моите колеги също да печелят. Така че, работейки вие, улеснявате всички останали, защото кое продава? Кое е най-силното оръжие, което прави продажбата? Това са вашите резултати. Запомнете го, никога не го забравяйте. В този бизнес няма нищо по-важно от вашите резултати. Ако вие имате резултат, ако покажете резултат, ако бързо покажете резултат, убедена съм, че много хора ще ви последват. Напротив, ако вие се забавите, ако не можете да покажете резултати, 1 седмица, 2 седмици, 1 месец, много е вероятно нещата при вас да не се развият добре и в бъдеще и всъщност никой няма да бъде виновен за това нещо. Имайте го предвид. Матрицата е по-лесно да се работи бързо, отколкото бавно. Много по-добре е да започнем бързо, защото ще печелим и повече, и то веднага. Така че не губете време, не губете и 5 минути, и 10 минути. Бъдете активни, промотирайте. Вие сте първите в този проект, сред първите в света, знаете го много добре. Имате перфектните позиции, печалбите са ви гарантирани. Хайде да ги умножим тези печалби. Защото да, матричният бонус е едно на ръка, но регистрирайки директно някого, вие ще получите директен бонус, силен директен бонус, много добър. Но най-силният бонус във всяка една матрица е матчинг бонуса. Матчинг бонуса е процент върху матричния бонус на вашите директно регистрирани. В случая в Ethereum Pro получаваме 33%. 33% матчинг бонус. Това означава, че ако мой директно регистриран получи, нека да видим каква сума ще избера за матричен бонус. Добре, ще бъдем скромни, $2000. $2000. Ако коцето получи $2000, аз ще получа 1/3 от това на месечна база. Имайте предвид, че това са много пари. Това са поне $850. И то аз дадах съвсем малък пример. Нека да се върнем в началото на компенсационния план. Имах намерение да поговорим и за другите матрици, но напреднахме с времето. Така че днес акцента ни ще бъде върху месечната матрица. Тя е много важна. Искам да знаете това. Така че в момента тук не е пред очите ми компенсационния план, но всъщност нека да видим дали това е видеото или презентацията. Може би ще трябва да отворим все пак презентацията. Ето сега вече на екрана ни е Ethereum Pro презентацията, така че нека да погледнем потенциала за матричен бонус. От първата матрица, която е $8, на стойност $8, имате възможност да печелите до $500 на месец, ако тя е пълна. Имайте предвид, това означава всички нива да са запълнени. 10 реда по двама, можете да го пресметнете. $500 на месец, всеки месец.
от втората матрица потенциала е $1000. Закръглям сумите. Не са фатални тези $2 или 3, така че ще ги закръглям. Втората матрица 1000. Третата матрица от $32 потенциала е $2000. И всъщност четвъртата матрица, която е вече $64, потенциала е $4000. Общо, ако някой е закупил всички матрици и те са му пълни, което е много вероятно, тя едната, ако е пълна, аз ви уверявам, че и другите ще се напълнят, въпросът е колко време ще отнеме това, ще получи $7500 на месец, всеки месец. Сега, нека да пресметнем матчинг бонуса. И защо аз държа вие да промотирате и да имате директно регистрирани? Ако вие имате двама директно регистрирани, които получат тази сума, вие ще получите 30% от това. Но да кажем двама по $7500, това са $15,000. Пресметнете сами колко са 33% всъщност от $15,000. Това е само от матчинг бонус. Това е само с двама директно регистрирани. Ако вие нямате тези двама директно регистрирани, няма да получите матчинг бонус. Без директно регистрирани няма как да получавате матчинг бонус. Затова използвайте момента и промотирайте. Сега нека да предположим, че имате повече, но естествено това ще стане след време. Имайте го предвид. Няма как да се достигне до $7500 на месец за един месец. Просто е невъзможно, никой не може да го направи. Но в рамките на година смятам, че е реално. С предпоставките, с всички предпоставки, които имаме, смятам, че е реално това да се случи в рамките на година. Да се вземат всичките матрици и да се пълни всичките матрици. Така че, нека да бъдем реалисти. Първоначално дори 20, 30, $50, дори да е на месец, искам да ви кажа, че това е много добре, защото вие сте дали, вие плащате $8 на месец. Всичко, което е над $8 на месец, аз ви уверявам, че е добре, защото има много платформи, където хората дават много повече пари и не получават нищо. Не само на първия месец, но и на първата половин година и на първата една година. Така че, ако вие на първия месец имате възможност да покриете своята месечна такса, това е много добре. Говорим при положение, че нямате опит, не работите постоянно това, т.е. нали, това е ваш страничен бизнес и не отделяте толкова време и усилия. Естествено, ако правите постоянно това, трябва да имате много, много повече резултати. Но тук наистина матричния бонус е огромен в тази компания. В всяка друга компания е по-малък. Така че дори и да не можете, да кажем, направили сте опит да промотирате, не се справяте, не ви върват нещата, притеснявате се да се свързвате с хора, притеснявате се да обяснявате и не могат да потръгнат нещата, просто имайте търпение. Всички колеги работим, много от хората работим, както от нашия екип, така и от всички останали екипи. Виждате, много от вас има чужденци след тях в структурата, така че просто бъдете търпеливи. Но моя съвет е, дайте всичко от себе си. Бъдете активни, ако не знаете нещо, постарайте се да го научите. Ние се стремим да има всички възможни материали налични в групата. Виждате, правим доста видеа, но ако просто не знаете нещо, не ви е ясно, питайте, защото ви уверявам, ако сега не предприемете действия, след половин година, след една година е възможно много да съжалявате, защото колкото по-близо до вас са вашите директни, толкова по-добре.
защото вие, пълнейки своята матрица, пълните и техните матрици, имате възможност да получите този невероятен матчинг бонус. Така че действайте. Виждате, аз работя постоянно, защото знам за какво става въпрос, знам какъв е потенциалът тук и нямам право да губя и една минута. Естествено, всеки сам си преценява, нещата ще се случват без значение кой колко усилия влага и кой колко работи, но моят принцип е колкото повече, толкова по-добре. Така че успех желая на всички, бъдете активни, търсете отговорите на своите въпроси, ние сме тук за да ви помогнем. Успех ви желая и до скоро!